Brawl Stars Hero, а това е моето най-ново видео. На ябълката кацна да еба този буклук, да еба майка ти и буклука. И така, вече започнахме. Така. За това нещо. Между другото, деня, в който снимам това видео е 4 август. Понеделник най-вероятно ще бъде качено или във вторник, или в сряда, в зависимост от това колко време свободно ще имам във вторник да го обработя. Така. Сега... Между другото, не знам дали сте гледали новия евент на Fortnite, аз го гледах, не съм беше много як. Отдавна не сме имали такъв евент, който да има поне някакъв сторилайн или замисъл. Разбира се, евента по-скоро беше с цел да рекламира новия филм, който излезе под войната, именно Супермен. Съмнявам се, този евент е бил насочен към хората, които се интересуват от сторилайна на Fortnite. Аз бях един от тези, но в момента, честно казано, не все тая какъв е сторилайнът, даже няма такъв. Наистина бяха направили доста добър сторилайн първите, дори Chapter 3 също пише така. Поддържаха сторилайна, но след това просто спря. И това не ми харесва в Fortnite. Да, много колаборации, много неща, но да не забравяме, идеята на тази игра е да бъде различна от останалите. И за това ние харесваме, защото има някои... Има и пак игри с стреляне, но точно такава игра като Fortnite много трудно може да бъде създадена и да бъде толкова добра колкото тази. Да, със сигурност е имала някакви пади в Fortnite, но и сега има чак толкова голяма популярност, но със сигурност тази игра и днес е една от най-известните игри. Все пак ще бъде видео. Така. Добре, тези бяха лесни, мисля, че бяха булки. Имаме тези пощаци. Между другото, може да напишете в коментарите дали ви кефе този Battle Pass, който вече е насвършен. И скоро ще има нов сезон, където може би ще започна да снимам него. Ако разбира се това видео ви хареса. Камехамеха, добре. Трябва да вземам покрития супер. Трябва да го взема. Между другото ще е брат на хора. Отивам. Да. О, фак. Мисля, че трябва да бягаме, приятели. Да, бягам, защото ще се насера. Моля те, само не идвай при мен, защото ще изядеш една помпа главата, нищо, че си Супермен и че си имаш когато ми е кръв. Ай, ще скривам. Само не да идваш при мен. Нищо не направихме, не? Сега ме чуи тъпия Супермен. Мале, ако Супермен не дойде да ми забие една мотика в главата, не знам. Исках да убия Супермен за Хамехамеха, но той просто ме разцепи. Да, горе-долу добра игра. Супермен е виновен за това, че я усра. Вече сме Silver 1.63%.
Мисля да се меня скиня, защото от доста време играя. Между другото, скоро може да ще има влог на футболен матч. Ходих на... Всъщност ходих и ще ходя. Ходих на един футболен матч. Барселона срещу Атлетико Мадрид. Да, той е много преди. Това беше преди видеото да излезе, беше игран. Но, нали знаете, сега се завърнах и ще го кача след няколко година. Доста интересен матч беше наистина. Говоря за матча, който завърши 4-2. Тогава Барселона направиха уникален операция. В Ла Лига. Атлетико Мадрид водиха на Барселона с 0-2 и след това тези 4 гола на Барса, беше изживяването. Защо бягаш? Просто ела да се биеш като мъж да се бие. Би се като мъж. Да. И всъщност следващия матч, който ще снимаме, най-вероятно повечето от вас ще ходят на този матч, защото е в България и защото е, може би ще ни един така последните матчове, а именно България срещу Испания. Съмнявам се скоро България отново да играе срещу Испания. Най-вероятно ще и за квалификациите за европейското, ако случайно там нещо стане, но по-скоро си мисля, че близките 10 години, ако имаме късмет, ще се паднем, но може да не се паднем срещу тях. Така че това е един матч, който наистина трябва да се гледа. Наистина ще бъде много интересно. Разбира се, ще бъде за България, така че втория ми любим национален отбор е Испания. Но все пак сме си българи, трябва да се подкрепяме нашите. Маля това колко изстрелва между другото. Това е много бързо. Да се използвайте го. Накарам да се използва тук, да, човек. Супермен, къде си Супермен? Да, този май иска да отиде към Супермен. Няма да го оставям мира. Съжалявам, приятел, но Супермен няма да стане щит, нито пък аз, защото нямам никакъв шанс. Аз буквално бях толкова близко да взема Супермен и пак не успях да го взема, защото имаше някакъв капанар, който от някъде се появи. Тези пешотаци между другото са ги направили вече много гадно. Защото... не също са правили си. Преди, само като скочиш с пистолетите и ти се появява този ефект, ето този. Но са го оправили сега. Сигурен съм, че ще има някакви коментари от сорта ти си много слаб на Fortnite. Аз не се хваля с това, че съм силен на Fortnite, даже точно обратното. Просто искам да ви покажа един така готин геймплей. И това е. Искам между другото да проверя нещо дали още е там. Ето тук, ето това място има една топка от Rocket League, която е много яка и леко пъгната, защото ако скочиш върху нея, просто засядаш и не можеш да се измъкнеш. И този глич съм го пробвал и наистина е реален. Може и вие да го пробвате. Наистина е доста добър
начин да оцелеете в ранкета, а не като мен да се мъчите и да се гърчите. Не че аз съм много висок ранг, хората са, бих казал, ботки. Почти ботки, де. Сега да не кажа голяма дума да ме убият. Някой е чупил тази стена. Айде ще я дочупя. Айде искам нещо по-драматично, пикантно да стане, да се покажа невероятните умения. Няма ли някъде хора? Айде бе, приятелчета. Охо. Добре. Така, горе мисля, че също трябва да има човек. Супермен, между другото, още ли е жив? Вау. Да. Той защо чуки? Ама. Това му е жив. Аре, ще го убия, че това. Това пистолет, че не е част също харесва. Има още такива фотки, обаче не ми се занимава. Искам нещо по-пикантно, по-готино за вас. Много е сухо нещо, не ми харесва. Искам битки. Ето най-вероятно като останат по-малко хора и дали мапа стане по-малък, защото играта ще бъде наистина по-интересна за гледане. Разбира се, ако ще стигнем там. Чувам някъде човек, отивам. Не съм страхлив. Аз съм голям. Мъж. Опа! Къде си бе, приятел? Опа! А? Да не е скочил? Странно. Добре, просто ще направя така. Май сега дълго да. Да. Ехе, колко драматично. Мале. Каква драма само. Леле, беше ми не само много трудно да ги убия. Между другото не съм билдил въобще. Само там срещу боса билдил. Чувам някъде се стрелят. Май са някъде. Долу ли са? Къде са? Ой! Мале, как щях да си набия тежна пол демидж. Мале, колко съм прост. Прост съм на гадулка. Напишете в коментарите от 1 до 10 колко съм прост. Наистина съм мега прост. Мале, много целя. Къде си, бе? Брат, защо са такива ботки, бе? Няма ли нещо по-пикантно? Това съм бил вече. Мисля, че се въртява в кръг. Просто се опитвам да намеря хора. Толкова ли е трудно? Спойч малко топката. Кой са е, приятел?
Ой, малко топката. Ома гърбиш, бе, брат. Ома гърбиш. Само се успокой. Аре, ала долу е. Няма се качам. Или ще дойдеш при мене, или ще умреш така. Не, явно ще умера. Голям си. Той е простна гадувка. Той е по-прост от мен. Честно ви казвам. Как ще се хвърлиш, бе? Колко акъл трябва да имаш да се хвърлиш? Колко прост трябва да си? Нямам думи просто. Нямам думи. О, супер, мен нощ ли? Добре. Има нещо там, което свети. Интересно ми какво е. Това май са кокончета, нали? Напишете в коментарите между другото, дали ще спечеля тази игра. Най-вероятно ще спечеля. Опционно да се стреля добре, това ще бъде пикантно. Надявам се този път наистина хората да са хора. Наистина. Ето бе един. Има и друг. Как няма? Добре, много лаги. Моя го уби. Моя човек. Имало е митата. Обаче аз имам такова буст! На ябълката кацна да еба този буклук, да еба майка ти буклука. Ау! Добре, хора, това беше малко по-добра игра. Не за мен, като цяло за вас може би. Накрая стана леко по-интересно. И да видим сега кой ранг ще стана. Леле мале! Еха! Силвър 275%. Добра. Нека да видим сега къде да скочим. Ще скоча ето тук при бокса. Ще се пробва там. Може би не е много добра идея. Искам много да си взема Assault Rifle и надявам също много лош. Ако сте гледали евента, може би знаете какво се случва на тази локация. Като цяло тя е просто отвратителна. Е разпадна се. Може да видите тук прибалото на Кракена, което успяхме да премахнем. Ето го боса, ето. Не съм качал любимото тук и не знам как е лута. Преди беше сравнително добре, сега не знам дали също ще е. Сякаш е малко по-зле лута. Виждате ли колко много често има така потребително?
доста плюс. Сваме ето този не са отрапани, май ще почваме да стреля. Се чупи това между другото. Така. Вижте как се защита. Стреляйте го винаги по маските. Как го бидете на вече. Другото, ако имах крипто, ще изгледа малко по-лесно. A casa. Posso dar mi pisua? От някъде ме застреля този тапанар. Дайте да видим сега къде е бил. Мале, каква жена. Много ясно тези хора, наистина. Много наистина. Да се криеш по този начин, да те страх да се биеш, влиза по... да чакаш другия човек да върши боса, това не е си. Знам, аз ли съм сляп, не го видях. Този човек, къде е бил. Тъпо се получи, наистина. Така, приятели, започваме и последната игра. Да видим дали ще завърши с победа. Да завършим видеото по подобаващ начин. От другото много ми лаги, въпреки че рутера ми е свързан с PlayStation и би трябвало интернета да ми е перфектен. Особено за видеото. Защо ми лаги, започвам да се ядосвам. Надявам се така да не е цяла игра. Но толкова за мен от вас какво ще ми вадя, затова да може вие да видите максимално качествено това видео. Сега. Къде да скоча? Скоча ето тук, за да видя дали още топката е там и да ви покажа всъщност глича. Въпреки че ако ви го покажа, не знам после как ще се измъкна. Но айде да кажем, че това няма да е последна игра. Ако успя да се измъкна, ще е последна, разбира се. Въобще всъщност топката е тук, не знам дали още е тук. Сега...
В принцип тук няма лошо. За жалото не можа да кажа този друг се втъпвата, ладно съм нахали, където трябва да втъпвам. Давай, стреляй. Опа, маля, как ще те лисна така. Приятно. Къде ще тази колата? Имам такъв съд, така че не е проблем. Интересно. Както казва един мой приятел, птички с урисни се падат. Много. Лошо искам. Поне някакъв асалт е по. Тая помпа, честно казвам, не ме харесва много. Предпочитам си другата помпичка, тя се е много по-добра. Не е аутошоткана, ето тази. Знаете ли какво ще я взема? Се не кажа, че е сила, пак върши същата работа. Само да се нарвя малко, да се кажа, че е доста разбъркан. Нищо интересно. Така. Здравей, бе, брат. Ой. Мале. Само са махни от мене. Ой, знаете ли какво бягам? Викат ме, ела за малко и почвам да бегам, бате! Ами, приятели, така се върши днешното видео. Не успях да направя виктори, прекалено съм тъп, слаб, малоден, за да го направя. Но въпреки това, вие може да коментирате от 1 до 10 колко съм добър. Аз се оценявам себе си